То, кой ви разбърква сега? Аз. Давай. Да, супер, виждат се. Така, аз съм първа. Абе, светна ми една идея, че като се тръгне нататък, надолу и... Ама в този момент, както си вървиш надолу и може някаква огромна сянка да е за теб от нещо страшно. И да чуваш стъпките една по една, шляк. Ужас! И по този момент някаква стрела преминава пред тебе и ти вече не знаеш какво се случва. И бам! С магическата пръчица. Ти се въртва мозъчето и отиваш къде? Отиваш към дъгата. Към дъгата, ама там на ме кефи, сърдит съм. Ще ти кажа аз на тебе. Тръгвай си във всякакви посоки тогава. Това е. Да. Това е много безумно. Такова, че да го покажем тук. Значи, реклама. Минутка реклама. Как го виждаш ти? Аз това не съм се чула. Ще да го справим. Виждам го като сянка. Ето е страшната сянка и детенцето, което милото е в горичката. Йо. Да, бе, някакъв демон е това. Да. Сега аз ги разбъркам. Игра Назарова, трети дубъл, камера. Моля, костюмографите да дойде на сцената. Така. Чекърмакър. Оп. Така. Воля. Овцата тръгна по пътя си. И не дай си Боже отгоре да падна една грамотевица, просто ще я размаже на... Ще я размаже, ще направи като онзи египтински възвишен символ. Скарабели, бе! Верно, като скарабели. Мане ги, тия падат от дърветата. Никакъв Египет. Египетски. Отиваш тук на полянката в близката махала и ти падат няколко египетски бръмбара, разбираш ли. Толкова са египетски. И тя сякаш през шпионката ги наблюдава. Какво разправяш? За какво говориш още? Бе, аз си взимай пръчицата и се омагьосвай там и си ходи откъде си дошла. Бе, я ходи да обикаляш цялото земно кълбо, бе. Какви ми ги дрънкаш, ало? Но за земното кълбо ще ми е нужна доста устремена бърза скорост. Направо си се стрелнала, ако питаш мене. Трябва дистанционно за това. За този телефон да мога да оттам да управлявам. Не ли се налага? Виждат ли се добре? Виждат се горе-долу. Така. Вау. От такива не са ни се падали още, давай. Супер. Малката костенурка тръгна да върви плахо по дългата пътека пред нея. Къде, бе? Стигна до фонтана и се изплиска от всякъде. Тогава тя видя дъгата. Видя дъгата и толкова много се възхити от нея, че тръгна с бърз ход. Милата ми тя. Защото беше привлечена в тази посока и нещо я караше само натам да върви. Тя толкова много бързаше, че краката й се преплитаха и... В този момент си помисли, ако имах една вълшебна пръчица и да мога да стигна много по-бързо до тази дъга. И да мога да шпионирам всичко през шпионката, всичко да знам, всичко да съм наясно. Тогава тя се уравновеси и си каза, може да стигне бавно до дъгата, но поне ще съм спокойна по пътя си. Колко стана часа, бе? Тая приказка няма ли да свършва?
Бати оляхме се дава. Я.